Аз съм Митака, средният брат от Yankovi Dream Team. Трима братя, част от Musala Soft. Харесва ми да помагам, да разреша проблем, който друг не е успял да разреши преди това. Такъв съм аз, това пренасям и в работата ми, в отдел технически ресурси. Оста много пече. Здрасти, майтъп се. От 20 години живея в полите на Витоша. Обичам много природата. Може би заради това, като бях ученик, прибрах един отрязан от някой 4 метров бор в стаята си с помощта на по-големия ми брат през балкона на къщата. Брат в нужда се познава. Освен борове, съм спасявал животни. Историята помни една костенурка и две кучета, които все още са пазачите на двора ми. Имам предвид кучетата. А костенурката? Тя си пази аквариума. Митко е машина. Митко не е машина, той е супер машина. Митака е уникален. Мултитаскинг, тиар. Митко е мега як. Митко е вълшебник. Митака е великан. Митака е стомана. Свирил съм на барабани в различни групи. Откакто съм татко, участите са ми предимно солови на яките мусаленски партии. Паметен момент бе участието ми с група Хикс на концерт по случай Деня на Европа в зала Универсиада. Свирихме пред няколко хилядна публика с групи като Бетер, Обратен ефект и много други. Еуфорията беше наистина огромна. Предстоеше България да влезе в Европейския съюз, а и входа бе свободен. Напоследък измислям детски приказки, които децата ми слушат с голям интерес. В тях има хора, говорещи с животни, както и животни всякакви. Хипопотам, който обичам етапите, супер бърза състезателна коза и конче, което е голям любознател. Може пък да стана някой детски писател, брадател. Обичам много къмпингуването. Това е истинската почивка за мен и семейството ми. В момента нямаме търпение да довършим тераста на къщата, за да разпънем и там семейната палатка. Що пък не? Състезавам се със себе си. И докато трябва състезанието, се оглеждам за златната рибка. Да я помоля за малко повече свободно време. Нали, няма се видиш кембето, защото ще бъдеш, ще се прехляш, ще продавеш, ще продавеш.